важно е да разберем вашето мнение. ГЕРБ и ДПС превърнаха ли се в малки партии? Превърнаха ли се в малки партии? Категорично. Категорично. Вие знаете, че моята теза за ГЕРБ беше, че те тръгнаха към своя край в деня, в който се събраха с ППДБ. Това беше края. До този момент ГЕРБ имаше един тренд нагоре, който тренд можеше да се разгледа като шанс за зряло бъдеще. Разбира се, с многото грешки, но шанс за зряло бъдеще при определен анализ и волево поведение да не се подадат на определени зависимости. Да, нещата обаче не се случиха. Събраха се в името на защитата и оттам нататък нещата тръгнаха да се срутват. В момента ние виждаме срутването на ГЕРБ, което съм го... Да не кажа в кой момент, деня, в който направиха и обявиха коалицията, го обявиха съвсем официално.